Здравейте на всички, аз съм Калин Гибона и това ще е една кратка 5-минутна вечерна йога практика, която е подходяща да се направите веднага след работа, като се приберете, така, за да отпушите положението. Започваме с едни подценявани упражнения. Това са упражненията за врата. Те са много по-важни, отколкото изглеждат на пръв поглед. Хората ги подценяват, но всъщност те запазват еластичността и мекотата на мускулите и сухожилията във врата. Следващото е дясно и ляво. И припомняме защо е важно мускулите на врата да са отпуснати. Точно след дълъг напрегнат работен ден те се стягат и притискат важни кръвоносни съдове, каротидна артерия и югуларна вена. Те минават точно през врата и те точно въвеждат и отвеждат кръв към главата. Ако са притиснати тези кръвоносни съдове от стегнатите и твърди мускули, те възпрепятстват и зареждането на мозъка с кислород. А ние искаме мозъка ни да има добър заряд на кислород постоянно. Последното е 3 кръгчета в едната посока и 3 кръгчета в другата посока. Правим няколко кръгченца. Умекотяваме хубаво врата и отпускаме тази част от нашето тяло. Следващото упражнение всъщност е един хубав самомасаж. Хващаме се така лакътя и за кратко размашваме трапеца. Трапеца е следваща такава зона, която има нужда да се отпусне след работа. Напрежението там, което се насъбира, също притиска кръвоснабдяването на главата. Така. Т.е. притиска кръвоносните съдове. Така. Мачкаме и другия трапец. Ефектът ще се усеща веднага след този масаж. Отпуска много раменния пояс. Съвсем осезаемо. И преминаваме към същинската част. Това е дихателна техника. Основната в йога. Вдишваме, наклонявайки се напред и издишваме, наклонявайки се назад. Тази техника се нарича кейваля, на български се нарича равно дишане. И това е техника за бавно дишане, която вдишването и издишването ги правим равни по продължителност. Вдишваме с наклон напред, издишваме с наклон назад и влизаме в ритъм. От вдишване, в края на вдишването автоматично започва издишването и обратно в края на издишването автоматично без пауза преминаваме към вдишване отново. Вдишваме, издишваме. Много бързо започват да избледняват нашите паразитни мисли, когато започнем да дишаме равно. Дишаме финно, леко, нежно през носа. Настъпва чувство за покой, уравновесеност, блаженство. Техниката е изключително приятна за практикуване. Тя стимулира отделянето на хормони на блаженството, като серотонин,
ендорфини, енкефалини. Това са хормони на щастието и блаженството. Може да получим импулс, дори леко да забавим дишането, да забавим движенията на тялото. Ако получим подобен импулс, не му се възпрепятстваме, а директно позволяваме на техниката да ни завладее. Когато приключим, оставаме в покой, наблюдаваме ефектите след тази дихателна техника. Допираме брадичка до гърлото и завъртаме едно много бавно кръгче надясно. Кръгчето трябва да е бавно, мазно кръгче. Това нещо усилва ефектите от предходната дихателна техника. Хубаво бавно кръгче и наляво. Когато завършим нашето последно кръгче, лягаме на пода с длани обърнати нагоре и правим 3 вдишвания с проследяване на дишането. Когато вдишваме дъха, все едно тялото ни е кухо и празно и той изпълва цялото тяло чак до върха на пръстите на ръцете и средата на стъпалата. Задържаме дъха така за 2-3 секунди и издишваме обратно дъха, като напуска тялото ни през двете ноздри. Правим си 3 такива цикъла и след това продължаваме към края на нашата практика. Когато завършим последния цикъл, се протягаме, все едно излизаме в много дълбок сън, изправяме се в седнало положение и излизаме от нашата практика чрез полета на орела. Обръщаме обратно сетивата към външния свят, понеже до сега те бяха съсредоточени навътре.